Акцент по отношение разпореждането с общинска собственост през 2019 година ще бъде възможността на община Казанлък да обяви конкурс за изграждане на нова сграда в Несебър на територията на досега съществуващите бунгала. През 2019 година с европейски средства община Казанлък предвижда да реализира мащабният проект Светът на траките, който включва реконструкция и социализация на гробницата Оструша, както и изграждане на 8 км велоалея, която ще бъде продължение на досега съществуващата до Крън и ще отвежда до самия атракцион по проекта. Общината планира възстановяване на съществуващите велосипедни алеи в Казанлък. Подобрения в сферите на здравеопазването и инфраструктурата в детските заведения ще бъдат едни от приоритетите за община Казанлък през 2019 година. Още по тази тема коментира Даниела Коева, заместник кмет на община Казанлък. Ще се приближим към изпълнение на задачата всички сгради на детски заведения на територията на град Казанлък да бъдат основно обновени, да бъдат с добри покриви, което е изключително важно за всяка една сграда, т.е. светечащи, да имат подменена дограма и положена топла изолация, която от една страна благоприятства за външния вид и изобщо за естетиката на сградата, в която работят служителите и в която децата ни се отглеждат, така и за намаляване на разходите, които всъщност се заплащат за издръжка на тези сгради. И с реализирането на тази сграда, всъщност на територията на град Казанлък ще остане неремонтирана само една такава, на детска ясла, на детска градина номер 16, Роза, за която обаче ние имаме подготовка, т.е. ние сме изработили технически проект и за тази сграда. Най-голям ще бъде разходът на община Казанлък за дейностите по чистота. 5 096 296 лева са заделени за събиране, превозване, транспортиране и депониране на битови отпадък. Общината дотира изцяло дейността по чистота, тъй като такса битови отпадъци не е променена през последните 6 години. Едно от сериозните предизвикателства през следващата година ще бъде изработването на схема за облагане на физическите лица на база на количество генериран отпадък, която да заработи през 2020 година. За 624-те служители на общината и второстепенните звена на местна издръжка е заложено 10% увеличение на заплатите.